Здравейте, приятели, отново. Аз съм Десислав Янко, главният редактор на Боец.бг. С мен е Митко Илиев. Повода, по който съм го поканил днес, е, че буквално допреди няколко часа Митко беше на поредната си изява, поредната си гала вечер, този път обаче в родната му Стара Загора, в Maximal Damage. Той също ще постигне победа срещу един доста корав кипарец, ако не греша. Имаме да си изкоментираме нещо с него, така че направо давам думата. Митко, здрасти. Снощи, какво се стана да се получи така? Мога смело да заявя доминация над един доста опитен съперник. Здравейте, първо на всички зрители. Ами, какво да ти кажа? Значи, след последната ми загуба над Сърбина, много се бях концентрирал, много тренировки, много пот съм фърлил в залата, за да може така да го нарека тази ахилесова пита моята граплинга, нали, да го правя. И с нощи, когато, нали, организатора на Maximal Damage, Мариан Димитров, ми предложи този противник, първото, което видях, че той е кафяв план по бразилска жилжица. И реших, че, нали, в нашия спорт или действаш, или по-добре да не се захващаш. И си казах, ако успея да го победя на това момче, значи имам шансове да се върна и също Сърбина. Значи аз те видях, че ти така държеше добра дистанция и добра защита, демонстрира от опитите му за тейкдаун, но пък има и нещо друго. Сега вие се биехте на боксов ринг на практика и тук вече няма я мрежата, в която той да се умее да те притисне или пък ти да успееш да се възползваш да се изправиш. Така че, може ли ми кажеш, каква беше разликата от това? Ти сигурно си свикнал да правиш защита, нали, на типичните условия са за граплинг. Да, не ми хареса, нали, много това, че беше на ринг, понеже аз също не се чувствах уверен. Обаче просто си казах, просто се адаптираш, това е ринг, клетка, каквото и да е, ние сме бойци, трябва да излезем да се бием. Не беше чак такъв проблем, защото слава Богу, нали, не се стигна и толкова до земя. Но със сигурност е по-различен на ринг, да. Да, видях, вие за малко щяхте да изпаднете от ринга по едно време, хубаво, че се намесиха там, нали, хора отвънка да ви задържат. Да. Това е, нали, една неприятна част, която хората малко така не осъзнават, че има огромна разлика от това да се биеш на октагон, на кръг, дали ще има мрежа, дали ще е ринг, дали ще е отворено, така че в MMA тия неща имат огромно значение. Абсолютно, и ако нещо прямо противника им беше паднало и нищо чудно да се щупи ръката и да приключи мача по възможно най-глупавия начин. Ама слава Богу, нищо такова не се случи, силна среща беше, отново, нали, предизвиках себе си, бях адски притеснен, понеже, нали, играя в Стара Загора. Значи, ако мога да избирам, никога не бих избрал да играя в собствения си град, защото напрежението е огромно. Предпочитам в родния град на противника си, отколкото на моя роден град. Но, нали, слава Богу, благодаря на Господ, победих отново. Да, доста твои колеги пък, нали, така се умяват сякаш да неглижират обстановката, хората, пред които се бият. Казват, нали, няма значение където и да било, но аз много рядко им вярвам, да ти кажа. Честно ми е интересно, че ти си тук откровен, в крайна сметка, нали, ти да се биеш пред семейство, пред приятели и пред хора, които дори познаваш, но не са ти близки, изведнъж ти трябва на всяка цена да докажеш себе си пред такава много специфична аудитория. Аз и преди съм ти го казал, че аз не го правя толкова за хората. Просто, нали, работата беше, че семейството ми беше там. Моята прекрасна приятелка също беше там. И, нали, това беше повечко значение. Иначе аз го правя лично за себе си и за моето си развитие. И това да играя с такъв противник, който, нали, той най-вероятно ме е получил много добре, защото момчето имаше и много хубава защита и в стойка. И да играя с такъв противник в родния си град, наистина изпитвах притеснение, обаче си казах, че това е начин да се развиваш. Няма друг. Добре, в случая малко че ли успя ти да се адаптираш към него, защото се видя в един доста дълъг период от мача, в който поддържаше дистанция, държиш го с водеща ръка. И няколко пъти така успя да го изненадаш, нали, той отлично знае, че ти си десничар, но лявата ти ръка влезе доста сериозно на няколко пъти и така се видя, че го разклати. Това въпрос на адаптация ли беше, или по-скоро много добре така си успял да го проучиш и знаеш, че му е слаба страна именно защитата при такива, нали, бързи удари? Ме,
Поручил го, нали, този път споручих противника, както нали, и миналия матч, също, когато играх на Сенче. Геймплана беше нали, да му отнема вниманието към дясната си ръка и да пусна лявата. Много исках нали, да се зарадвам себе си, нали, хората умее с един хубав нокаут, обаче не исках да правя грешката, която бях направил с Огнян Бабич. Да се нафърля пак и нали, да се случи, не дай си Боже, някой фал. И затова нали, играх малко по-предпазливо, обаче реших, че този път да заложа на сигурното. И така мина и подготовката. Повече мина на физическа подготовка, борба, граплинг. И даже честно казано, много-много не си харесах стойката. Аз с нощи гледах мача веднага, щом се прибрах. Има доста неща, върху които трябва да се работят и всичко ще го оправя. Да, личи си, че правиш някакви промени върху себе си и така спазваш неща, върху които си работил. И най-хубавото е, че в крайна сметка си успял да постигнеш победата, нали, зарадва близките си. Сега ми е малко интересно да обърнем темата към самото събитие. Максимал Демидж, нали, като организация, Мариан Димитров, нали, всички добре го познаваме, една също от големите звезди на ММА. Вие го направихте малко като една форма на протест срещу събитията, които се случват напоследък. Може ли ми разкажеш малко повече, нали, за обстановката като цяло в Стара Загора, хората как го приеха, като просто поредното спортно събитие или нали, една кауза, която да обедини обществото и да се спре с това безумно насилие, което се случва буквално всеки ден? Ами, всъщност, нали, мисля, че доста хора нали, дойдоха и уважиха това събитие, не само нали, заради нас двойците, понеже нали, ние също имаме доста приятели, ами заради самата кауза. Последните месеци тук нали, се случват много, много кофти неща, не само в нашия град, а в цяла България. И мисля, че доста хора са дошли само заради тази кауза, което нали, мен наистина много ме радва. И нали, това събитие, това че аз нали, имах честа нали, да играя на него, това е голяма чест, голяма радост. Малко да. Аз, ако трябва да съм честен, съм малко афектиран в последно време, защото виждаме едни хора, които снимат ги с камери, се бият по светофарите, разни хора си бият приятелките, деца и така нататък. И изведнъж нали, да, хората разбират, нали, благодарение на вас, нали, с професионалните бойци, професионалните състезатели, че цялата тази агресия човек малко като че ли трябва да я канализира в една правилна посока. Ти самия за себе си, в твоя да, живот, как започна да се занимаваш с бойни спортове? И чувстваш един прилив на енергия, който намираш правилен начин да я канализираш? Или просто ти си един човек, който е решил изобщо да не се стига до там? Нали? Аз те познавам и нали е мнение, затова ми е любопитно ти да си кажеш твоето мнение. При мен е много по-различна историята, защото съм се запалал с бойните изкуства. Така че аз съм най-подходящия пример за това нещо. Да, но даваш един положителен пример, че си един доста да уравновесен човек, който за когото са важни други неща. Нали? Не това, дай да изляза и да контуза съперника да го убия. Излизаш за спорта и нали, стараш да даваш личен пример. Затова искам да използвам момента да дадеш този добър личен пример, че много е лесно човек да набие по-слабия. Но когато излезеш в една такава обстановка, нещата вече стават малко по-различни. Ето там е място, където можеш да се докажеш. Също достатъчно подготвен съперник, човек с твоето телосложение, щогоди с твоите качества. Нали? Малко искам да насочим хората да върват в тази посока, а да спрат с тази глупост. Да, и това сега ще използвам платформата ти, нали, да поканя всички хора, независимо мъже или жени, които нали, времената са тежки в момента, хората са напрегнати, нали? И затова каня всички хора нали, да почнат да ходят в нашите зали, да се занимават с бойни изкуства, независимо какви са, защото нали, това е една психическата разтоварва, намираш приятели там, камо да се пуснеш на едно-две състезания. Това е нещо, което не може да се опише, да се победител на ринга, това е най-хубавото нещо на света. И вместо нали, да учиш да се сбиеш на улицата като селяне с извинение, да се сбиеш на ринка, да усечиш тръпката, нали, да ти стигнат ръката, дай Боже. Това е много по-хубаво и цялата, самата цялата държава, нали, ако тръгне по този начин, мисля, че може да се оправи даже.
Така че да, днес наканя всички хора, мъже и жени, да видят, че нали, ние не сме и толкова опасни, защото път много хора смислят, ама аз сега ще ходя там, ще ме бият. Не, няма такова нещо, има си треньори, има си групи за начинаещи напреднали, всичко е перфектно, затова хора тренирайте. Изключително съм горд, че аз съм част от цялото това нещо, макар и от друга страна като журналист. Наистина в последно време бойните спорта се развиват изключително динамично в цял свят и в България включително. Митко ви кани в Стара Загора да се присъедините към неговия клуб. Митко, може да ни кажеш, нали, давам ти финално думи, да ни кажеш за твоя клуб, къде тренираш и наистина да поканим хората от вашия окръг да се включат в това начинание. Ами в момента нямаме, нали, още наша зала. Тренираме в една от най-хубавите зали в България, Big Boy Gym. Тя е на Тихомир Трифонов. И там имаме групи във вторник и в четвъртък. Във вторник е граплинг, в четвъртък е бокс. Но също така много хора, нали, които искат да тренират, могат да се свържат с мен и с моя екип за лични тренировки. И така. Всички са добре дошли да потренираме, да се изпотим, да изхвърлим напрежението и така да се проверим щастливи при семействата си. Добре, Митко Илиев, дами и господа, една бъдеща голяма световна звезда в смесените бойни изкуства. Несъмнено в момента е едно от големите имена в България, така че Митко, благодаря, че беше мой гост. Пожелавам ти да си здрав на първо място и от тук насетне да продължиш да надграждаш на това, което виждам, че ти определено правиш постоянно крачки напред и нагоре. Така че, до нови срещи! До нови срещи!